Динамиката на украинската война е един сценарий. Това е видео, в което ще представя един прочит на украинската война, както и един сценарий за нея. Думата динамика предполага, че има начин на развитие на нещо или последователност в изменението му, което е едно от значенията на думата в тълковния речник на български език. Защо използвам тази дума, макар и да не смятам, че обхваща в пълнота темата? Първо, войната в нейните военни действия се води от две страни. Второ, ситуациите, които се случват във войната, са резултат не само от отделните действия на едната или другата страна, а са резултат и от взаимодействията между двете страни. Трето, дори да има една първоначална ситуация в началото на войната, действията и взаимодействията на двете страни водят до поредица от нови ситуации. Именно появата на тези нови ситуации е развитието, за което говоря. Начинът, по който се развиват ситуациите, е динамиката на войната. Този подход дава насока да се разгледа войната в нейната цялост, тъй като често войните се гледат от позицията само на едната страна. Тук трябва да се гледа от гледна точка и на двете страни. Дава възможност и да се разгледа войната в нейните текущи събития, което пък е път да се интерпретира от гледна точка на нейната сложност и на сложността като идея. Както и от гледна точка на това, какво реално се случва, а не да се търсят закономерности, които текущите събития не подкрепят. Закономерности извън текущите събития има, например, идеята за стратегия, операция, тактика, както и технологическите възможности. Но тези закономерности трябва да се има предвид, че са в взаимовръзка с текущите събития. Трябва да се има и предвид, че тъй като не познаваме този конфликт в неговата цялост, не може да твърдим, че на всяка цена знаем какво става. Следователно, дори да сме видели една закономерност, тя може да не съществува. Следват няколко условия, които се отнасят специфично за тази война. Това е прокси война, която се води между Русия и Украйна. А Украйна бива подпомогната от САЩ, британците, Франция и Германия. Помощта не се изразява само с пращане на техника материали, а се изразява в разузнаване, целеуказване, командване, саботаж, може би и друго. Въпреки възможностите, които съюзниците на Украйна имат, те не само поставят ограничения върху украинците, но и поставят ограничения върху себе си. В рамките на последните няколко години видяхме как тези държави отключваха все повече и повече от възможностите, които имат. Това означава, че тези държави могат да вкарват нови елементи в този конфликт, ако разбира се допуснем, че те все още имат нови възможности. Пример за това е предполагаемото премахване на лимитациите върху удари дълбоко в руската територия, както и атаката върху руските бази от няколко дена назад. Ако допуснем, че тези държави имат още възможности, аз смятам, че имат, макар да не мога да го докажа, това означава, че те могат в един бъдещ момент да вкарат нови и нови елементи в тази война. Нека се обърнем сега към другата страна – Русия. Русия не е с безкрайни възможности. Нито има безкрайно количество хора и техника. Техниката пък има свои ограничения. Твърди се и че Русия също поставя ограничения върху самата себе си. Идеята за специална военна операция е именно в тази насока. Също така, руснаците, ако следим предни техни войни, например Сирия, са показали, че действат с минималните нужни сили, за да се постигне дадена цел. Огромната и територия и ограниченията правят така, че да не може да се отбранява всичко. Следователно, руснаците правят преценка какво да се пази и по какъв начин, както и какво да не се пази. А както видяхме наскоро, има и такива места, които не се пазят. Сложността на съвременната отбрана изисква специфична подготовка.
Тоест една отбрана е резултат от изпълнението на план за отбрана, а не абстрактно скачане между състояние на атака и на отбрана на воюващата страна. Същевременно, сложността на атаката прави така, че за един тип атака трябва да се подготвиш по един начин, а за друг тип атака по друг. Като имаме предвид, че западните държави имат възможност да вкарват нови елементи в тази война, като се има предвид, че руснаците имат лимитации и са подготвени за специфичен тип отбрана, развързването на ръцете на западните държави водеше, и аз твърдя, че ще води занапред до война, която ще бъде поетапно ескалирана и на които ескалации Русия ще трябва да реагира, а може би понякога няма да може да реагира или ще понася загуби. Нека не забравяме, че Русия може би няма да извърши удари по държавите, които помагат на Украина, тъй като това би довело до възможна ескалация, поне в идната 1-2 години. При това говорим за ескалация, която може да стане ядрена. Следователно, Русия не могат да спрат напълно поетапната ескалация, тъй като това не е в техен контрол. Именно това е една от динамиките в този конфликт. Западните държави вдигат летвата, на която руснаците трябва да реагират отново и отново. Относно сценария, който искам да представя. Ако се правят такива ескалации като удара по летищата, и ще има и още такива, каква тогава е целта на западните държави? Да спрат Русия чрез поетапно ескалиране в рамките на прокси война? Аз лично не смятам, че те не знаят, че това най-вероятно няма да обърне положението на фронта, където руснаците печелят. Аз лично разсъждавам в насоката, че е възможно да се вдига залога с някаква цел, но и в насоката, че продължението на украинския конфликт ще бъде конфликт между държавите от Европа и Русия. Аз твърдя, макар да не мога да го докажа, че именно това се подготвя. От една страна се разтегля отбраната на Русия, тъй като се налага да се бранят все повече и повече места на собствената й територия. Случват се все повече ескалации в Балтика, на които Русия също трябва да отговори. Възможно е да започнат ескалации и в Черно море. Същевременно руснаците се налага да вкарват все повече и повече в украинския конфликт, заради разширението на операциите им там. Има и друга възможност. Продължението на ескалациите от страна на Запада не е ясно дали няма да докара Русия да счете за приемлив превантивен удар или най-малкото война с европейските държави. Не случайно атаката срещу въздушните сили от преди дни се разглежда като удар по руските ядрени сили. Това е начин да се създадат условията за конфликт, от който руснаците няма да могат да избягат, а и може би ще искат да воюват. Напоследък започнаха да се появяват новини как европейските политици говорят за директна война с Русия след време, как европейските държави трябва да се подготвят. Започва се развитието на военната индустрия в Европа, премахва се енергийната зависимост, дехуманизират се руснаците, отритва се всеки, който говори извън ежедневната пропаганда. Разбира се, един конфликт между европейските държави и Русия може да не прерасне в нова световна война. Причината да твърдя това е, че западните държави разполагат с помощта на САЩ и с възможностите, които имат, те могат да нанесат удари, въздушни и ракетни, а дори и сухопътни, на Русия в рамките на една краткотрайна ескалация от 2-3 седмици до месец. Трябва да се допусне възможността отбраната на Русия спрямо западните държави да бъде пробита по начин, по който да се въведе до каскада от ситуации, които ще принудят руснаците или да започнат голяма война, или да се предадат. Възможно е едновременно с такива удари и навлизането на
войски от западните държави и разполагането им под формата на кордон, възпиращ руското настъпление. Например, на река Днепър. По този начин Русия пак ще бъде принудена или да води голяма война, или да се изтегли и да загуби. Всяка една империя воюва, за да се докаже. Както и Рим са воювали, така и Русия ще воюва. И трябва да се докаже, ако целят да бъдат империя. Но както една държава може да се докаже, така може и да не се. В този смисъл, резултатът от войната в Украйна не е решен. Русия има превъзходство в източна Украйна, да. И аз подозирам, че в рамките на 2-3 години ще преземат източна Украйна. Но въпросът е, възможно ли ще е да ликвидират цяла Украйна? Тъй като едно изтегляне на украинската власт за Днепър ще запази ролята на тази държава като трън в петите на Русия. Особено в контекста на една възможна бъдеща война между Европа и Русия, както и това, че европейските държави и щатите, аз смятам, че ще се възползват от тази възможност. Следващия въпрос, по който аз не виждам да се коментира, е какво трябва да направи Русия, за да може щатите, британците и французите да счетат ситуацията за загубена. Това е въпрос, на който аз не мога да отговоря.